осмелете се да знаете. Диагносис. Всяко съкращение на сърдечния мускул се предизвиква от електрични импулси, зародени в неговата възбудно-проводна система. Един начин да разберем дали сърцето функционира правилно е да регистрираме електричната активност на клетките, която достига до повърхността на тялото, чрез поставяне на електроди на ръцете, краката и гърдите на пациента. Всеки електрод участва или самостоятелно, или в комбинация с друг в изграждането на общо 12 отвеждания при стандартното 12-канално ЕКГ. Всяко отвеждане ще ни даде различен образ на електрическата активност на сърцето, тъй като електродите му са позиционирани различно от тези на останалите отвеждания. Тоест, всяко отвеждане е като камера, поставена на различно място около сърцето. Това ни позволява да видим зараждането и протичането на импулса от различен ъгъл, да локализираме проблема и да установим неговия характер с точност, ако такъв изобщо има. Ако не сте, гледайте и другите видеа от поредицата за ЕКГ, за да разберете по-добре това, за което ще говорим сега. Както споменах вече, най-често използваните отвеждания при стандартното ЕКГ са 12 на брой. 3 периферни двуполюсни отвеждания, 3 периферни усилени еднополюсни отвеждания и 6 гръдни или още наречени прекордиални еднополюсни отвеждания. Първо, второ и трето отвеждане си имат своите обособени 2 електрода, но за разлика от тях останалите 9 отвеждания имат само по един обособен електрод и един конструиран от усреднени импулси, регистрирани от няколко електрода. Терминът еднополюсен или униполярен са подвеждащи понятия, тъй като нито едно отвеждане не се изгражда от само един електрод наистина, а са нужни 2, един положителен и един отрицателен. В това видео ще се фокусираме върху трите периферни усилени еднополюсни отвеждания, които включват АВР, АВЛ и АВФ. АВР идва от Augmented Vector Right, AVL от Augmented Vector Left и AVF от Augmented Vector Foot. Augmented се превежда от английски като усилен, поради допълнителното усилване на сигнала, получен от тези отвеждания. Вектор идва от вектора на електрическа активност и накрая R, L и F обозначават къде ще бъде положителният електрод. Съответно, на дясна ръка, лява ръка и накрая ляв крак. При трите усилени еднополюсни отвеждания все още се използва същата система от електроди, но информацията се обработва по различен начин, за да можем да научим за работа на сърцето от повече ъгли. Важна концепция е тази, според която на положителният електрод може да се гледа като на камера, както споменах, която наблюдава импулсите, идващи към него и отдалечаващи се от него. Всеки поток на положителен заряд, движещ се към положителният електрод, ще довежда до отклонение над изоелектричната линия, а поток на положителен заряд, отдалечаващ се от положителния електрод, ще довежда до отклонение под изоелектричната линия. Споменахме вече къде ще са локализирани положителните електроди при съответните периферни усилени еднополюсни отвеждания. Време да разберем сега как се сформира негативният електрод и как ще изглежда образът на ЕКГ в тези отвеждания. Първо разглеждаме АВР. Положителният електрод е на дясна ръка. Отрицателният електрод се намира в кавички между лява ръка и ляв крак. Тоест, оста, на която ще се отчита електрическа активност, е тази. От средата между електрода за лява ръка и то за ляв крак и съответно към положителния електрод на дясна ръка. Нека проследим как електрическата активност на сърцето по време на сърдечния цикъл ще бъде изобразена на ЕКГ в това отвеждане. Всичко започва от синусовия възел. От него основният вектор на електрическа активност сочи към атриовентрикуларният възел. Тоест, вече виждаме, че посоката е към отрицателния електрод и далеч от положителния. Отчита се отклонение под изоелектричната линия. В следващия момент провеждането се забавя в АВ възела и снопа на Хис, отразяващо изоелектрична линия, след която следващото отклонение в записа се предизвиква от активирането на междукамерната преграда. Векторът е отдолу и отляво, нагоре и надясно.
т.е. посоката е към положителния електрод. Следователно, на ЕКГ се отразява с положително отклонение. Електрическата активност при деполяризацията на камерите се изразява в вектор с посока надолу и наляво, поради по-голямата маса на лявата камера. Отново векторът е в посока, отдалечаваща се от положителния електрод. Изобразява се голямо отклонение под изоелектричната линия. В края на деполяризирането на камерите, електрическата активност се движи в стените на камерите нагоре в посока към предсърдията. От върха към предсърдията, тъй като посоката в случая е, може би не директно, но все пак към положителния електрод, на ЕКГ виждаме отклонение над изоелектричната линия. Целият миокард на камерите е деполяризиран. Няма разлика в потенциала между електродите. Следователно, отново изоелектрична линия до момента на реполяризация на камерите. Тя започва отвън в посока навътре, от субепикарда към субендокарда. От върха към предсърдията. Лявата камера е по-голяма и векторът ще бъде придърпан към нея. В случая това е поток от отрицателен заряд към положителния електрод. И по тази причина се отчита отклонение под изоелектричната линия. Край. Приключихме. Това беше. Но тук има нещо интересно. Образът, който виждате пред себе си, е точно обратен на образа във второ отвеждане. Там P вълната и T вълната са положителни, кои-зъбците са отрицателни, а R-зъбецът е положителен. Следващите две отвеждания са AVL и AVF. При AVL положителен електрод е на лява ръка, а отрицателният се сформира между дясна ръка и ляв крак. Тоест оста, на която ще се отчита електрическа активност, е тази. От средата между електрода за дясна ръка и този за ляв крак, съответно към положителният електрод на лява ръка. При AVF положителният електрод е на ляв крак. Отрицателният се сформира между дясна ръка и лява ръка. Тоест оста, на която ще се отчита електрическа активност, е тази. От средата между електрода за дясна ръка и този за лява ръка, съответно към положителния електрод на ляв крак. Нека си припомним, че при първо, второ и трето отвеждане положителният електрод също се намираше или на лява ръка, или на ляв крак. Съответно можем да кажем, че ЕКГ записът ще изглежда по същия начин или с малко разлики, за които ще говорим в друго видео. Тоест, единственото отвеждане, в което очакваме нормално да видим доста по-различен запис, е в AVR. Осмелете се да знаете. Диагносис.